Иво от сутрин до обед по радио FM+. И бим да ни няма. Казвам сега здравей в студиото на Ния Атанасова. Здравей, Ива. Много ми е драго да си тук. И на мен също. Решихме, че ще те представим като пътешественик, защото ти така се определяш. Да, силно се надявам и смятам, че когато човек си каже, че е такъв, около него нещата правят всичко възможно, за да бъде. Така че да, бих искала да съм пътешественик и надявам се да съм и в момента. Да, има и някакъв момент, в който сърцето ти тръгва и ти просто трябва да тръгнеш след Абсолютно, него. Абсолютно, да. Какъв е твой тип пътешествие, това, което най-много обичаш, което те захранва най-много? Винаги, когато съм си мислила, че искам да бъда пътешественик, и винаги, когато някой ми каже, че пътува, аз си представям един човек с голяма раница, туристически обувки и просто тръгнал на път, без особен план, с крайна точка, някаква цел, към която да се стремиш, защото е важно да има цел, но отвъд това аз просто си представям един полубезкраен път, в който си само ти и стъпките, които чуваш. Това дава изключителна свобода и за мен това е смисъла на пътуването. Това е изключително, защото повечето хора споделят пътуването си. Ако не е така, с цяла да, група, поне да, с друг човек. Ти обичаш най-много да си сама със себе си. То започва самотно, но в същото време, когато тръгнеш по пътя, постепенно започваш да откриваш страшно много хора, които са като теб, които ти помагат, които просто те правят нещо, за да ги запомниш. И дори днес сутринта си мислих колко много. Аз ги наричам нещо като ангели, защото понякога да ти дават ябълка, докато вървиш, или пък те опътват за правилния път, без да ги питаш. И това са едни хора, които всъщност правят пътя ти магически и не си сам, макар да тръгваш сам и в повечето време да бъдеш само ти и пътя ти. Но да, според мен човек трябва поне веднъж да се изправи сам, със себе си, с това, което ще му представи пътя, всяка следваща крачка. Какво да заведе до Камино, тъй като това не е път за туристи, това е път за пилигрими и колкото хора познавам минали под него, всеки има своята много специална лична причина да го направи. Така при теб, е, как да. Се случи? Да. При мен се случи много интересно. Всъщност казват, че Камино е проекция на Млечния път на Земята и в началото на една зима аз заминах за Германия с идеята да пътешествам без план. Имах нужда от промяна, но усещах, че нещо не се получава. Не чувствах това, което, заради което бях тръгнала. И си спомням, че тогава живеех на една в една място, където бях по-често. Беше една таванска стаичка, в която виждах звездите вечер. И все още се чуя дали това е било сън или наистина, но една вечер се събудих и все едно видях Млечния път. И тогава си казах, че аз трябва да тръгна Камино, защото си задавах страшно много въпроси. Освен с това, какво искам да бъда, с какво да се занимавам, какво да правя, имах нужда от това да остана сама и да потърся нещо, което, за което дори не съм си представила, че съществува някаква свобода. И вместо да лъкатушиш покрай фиордите на Рейн, така си тръгнала, ти видя Млечния път в небето и реши, че може би пътят ти минава през Камино. Точно така, да. Да, тогава почувствах го. Винаги съм знаела за Камино, знам, вече е много популярно, много българи изминават пътя всяка година, но никога не съм си казвала, хайде, тази година ще го направя. Никога не съм имала план кога ще се случи. И казват, и съм абсолютно сигурна в това, че пътя просто те повиква в един момент и точно в този момент ти трябва да го извървиш. Ох, че хубаво го каза. Пътя те повиква и ти трябва да тръгнеш. След малко ще ви разкажем откъде точно е минала Ния, защото те са 5 маршрута. Аз не знаех за това нещо. Ти си минала по най-така трудния северния. Така че ще вървим Камино заедно с Ния. И дим да ни няма. Пътешественик и по душа, и по сърце, и буквално Ния Атанасова тук в студиото, рубриката ни отново представя пътя на Камино, той всеки път е различен. Така че ти разказа преди малко, видяла си или си сънувала Млечния път от една таванска стая в Германия и си решила, че трябва да тръгнеш Камино. Това изречение ми хареса как го скрои. Така че
Ти си го минала два пъти. За кого от двата искаш да разкажеш или за двата? Тъй като ще си говорим за нестандартният северният път Камино, ми се иска да разкажа за него. Добре. И не само защото ми се случи тази година, а и защото смятам, че той е много интересен и е наистина подходящ за пътешественици, тъй като класическият път малко или много днес е и една туристическа дестинация за много хора от цял свят, които го приемат като интересна почивка, интересен начин да прекараш ваканцията, което малко или много е, много е далече от всъщност истинската. Това си пътят на пилигримите. Така и е. Не случайно човек трябва да го измине в едно лично изживяване, но да, пък ти не можеш да, прекратиш туристическата Абсолютно. Индустрия да го посочи за една от забележителностите там. Така че северният маршрут, то ли е за по-самотни хора, които искат да го изживеят сами? Да. Северният маршрут всъщност минава и следва цялата северна брегова линия на Испания, започвайки в невероятната страната на Баските, която е изключително красива и просто още в началото те връхлита една невероятна природа, която следваш всеки ден. Смятам, че северният път е малко по-труден и предлага доста повече изпитания и физически, и такива, които са от това да се страхуваш къде тази вечер ще останеш да спиш, дали ще има магазин в близките 30 км. И така, едно наистина по-голямо изпитание за всеки. Аз го избрах, защото имах нужда от море. Такава определена нужда от море 30 или 40 дни. А това е много красива причина в интерес на истината. Така е, да. Да. И смятам, че много хора имат нужда от море. Именно, от тази гледка точно. Така е, да. И всъщност, докато вървяхме, защото в крайна сметка ти вървиш сам, тръгваш сам, ако наистина тръгнеш сам, но в повечето случаи вървиш с хора, които познаваш, които се запознаваш по време на пътя и ставате изключителни добри приятели и наистина искате да вървите заедно. И това, което коментирахме, че наистина, колкото и да е труден този път, той морето ти дава изключителна сила. Когато го видиш, макар и далече от върха на планината, ти се чувстваш сякаш си на прав път. А защо казваш, че е труден? Колко километра на ден минаваш? Има ли определен километраж, който трябва да се вземе всеки ден? Казвам, че е труден, защото класическият път е наситен от места за почивка, от кафетерии, от места за нощувка, докато северният път, в крайна сметка градовете, през които минаваш, са си едни прекрасни градове, които съществуват и не заради Камино, докато при класическия път всичките градове са само Камино ориентирани, а северният път предлага една по-различна природа, много повече планини, планински маршрути и места с по 30 км на ден, в които няма абсолютно нищо, освен планината и морето и бреговете, а не населени места, които са изключително красиви, плажове. А можеш ли да преспиш някъде там по пътя, т.е. не да стигнеш до град и под покрив, а да речем с един спален чувал? Да. Ако имаш палатка или само спален чувал, можеш да преспиш, но в повечето случаи целта ти е определено място и просто си казваш, тази сутрин ще стане и ще вървя 35 км без кафе и без нищо, просто защото такъв е плана за деня. Наистина е много по-интересен и хората, които тръгват и вървят северния път, са много по-малко и те също са, как да кажа, пътешественици интересни. След малко ще те помоля да ми разкажеш нещо много конкретно, като знаци, истории, случки по пътя. Камино по северния маршрут, вървим го заедно с Ния Танасова. И ден да ни няма. Вървим по северния маршрут на Камино заедно с Ния Танасова. Той е различен от туристическия, страни от потока, по който 200-300 човека в сезона тръгват всеки ден. Това ми изуми като бройка. Така е, да. Какво се случва обаче по северния? През една конкретна история те помолих да ми разкажеш и ти каза, че имаш една, която е много-много впечатляваща. Да, това е една история, която дори много старателно съм записала в дневника си и често се връщам към нея, защото лично за мен е символ на това какво може да направи пътя с нас хората. Когато тръгнах, се запознах с едно момиче от Полша, което вървеше по пътя. Постепенно започнахме да вървим заедно, след което срещаме много различни хора, темпото ни е различно и изгубих идеята.
след няколко седмици я видях заедно с, в едно алберге, заедно с много други хора. Видях, че е близка или пък, че върви заедно с едно друго момче от Германия. Те не се познаваха преди това. Вървяхме заедно няколко дни, което е типично, вървиш с някой, след това загубиш, дирате му, намираш го. И така стана, че ние се видяхме след това в Сантьяго, след 30 дни и 800 км по-късно в Сантьяго, което е крайната точка на всички пет пътища в Испания и в един от Португалия. И когато се заговорихме, когато срещнеш някой в Сантьяго, изключително емоционално, прегръщате се, поздравявате се, говорите си за това какво се е случило, и тя ми сподели нещо, което наистина ме срази, един толкова топъл спомен за мен. Тя казва, че когато е вървяла, в крайна сметка се е влюбила в това момче, с което е срещнала от Германия, и след два дни ще се оженят в Финистере. Това е едно малко градче на брега на Атлантическия океан, в което след като 800 км си виждал как вървят километрите, там пише 0 км, което е един емоционален и много, много специално място. И те след два дни, след като са се запознали на Камино, след като са се влюбили, ще се оженят. Аз поддържам отношение с нея и тя все още е с него, което е един... Изключително е. Много е готино. Едни от магиите на Камино. Да, да попиташ някой, примерно, от колко време се познавате ми, от едни 563 км по северния маршрут на Камино. Ами аз смятам, че този път може да събере сходни хора. Да, и да. Да намери хора, които търсят себе си там, и това е много-много силна връзка. Така че наистина е прекрасно. Ще минеш ли пак по Камино? Ти си го направила два пъти. Защо не ти стигна първия? Защо го направи втори път? Първият не ми стигна. Дори да бях минала отново първия път тази година, защото аз минах северния тази година, дори да бях повторила, не ми стигна, защото свободата, която чувствам, когато вървя по пътя, всичките тези магически истории, всичките тези магически хора и приятелства, които създавам, са незаменими. Самото ходене за мен е много специално. Когато ходя, аз го наричам вървяща медитация. Просто вървя и медитирам и усещам неща, които нормално не бих усетила. Какво откри за себе си там? Ами, аз много старателно бях направила един списък с въпроси, които първото Камино да ми отговори. И когато си казах, че ще завървя, че ще тръгна отново, на този списък не беше отговорено наистина. Открих за себе си, че в крайна сметка какъвто и важно е да се движиш, но да се движиш такова движението да ти носи някаква емоционална стойност, самото съществуване да ти носи нещо, което да ти дава сили, да ти дава вдъхновение. Намирам се за много по-силна, много по-смела сега, и бих тръгнала отново, бих извървяла пъти отново, но като че ли ми се иска да тръгна още от по-далече. Искам да вървя поне 3 месеца, защото... Уау! Ти си ненаситна. Ми е необходимо, ти си ненаситна, да, на тази вървяща медитация. Ние, Атанасова, в Дим да ни няма, разказани за Камино, който според мен още е пред нея, такова усещане имам. Благодаря ти от сърце. И аз благодаря. Прекрасен беше разказ беше. Слушайте Ива Дойчинова от 8 до 12 всеки делничен ден по радио FM+.